И здравейте, поздравители на YouTube, аз съм ForceGamesBG и това е клип, в който искам да кажа, че ще снимам на League of Legends. Така, аз имам към 3 регистрации, които се бъгнаха и за имена, където съм първи лева, се направи вчера. Така, сега ще се влезнем в регистрацията. Само да съм объркал паролата. Така. Не съм объркал. И да, първи левел, нямам ни Trail Points и Impulse Points. И така, в този клип малък ще е, първи левел съм дал. В този клип искам да кажа, че някои герои, които съм се наблязал, Гарен единия, Gangplank, ето Катрус, не знам как. И то е много добър, но Ability Power му е хубав и затова, нали, така ме впечатли. Другият е Мордекайзер, така доста стабилен, също той. Ability-то, Attack Power и Defense Power са стабилни. Другият е Argot, доста difficult и Attack Power. Ability Power му е малък, но това не го прави толкова добър, толкова слабо. Така. И другия Фантеон, който е доста добър също. Добър, стабилен е. Малко по-зле от Аргот, но така. И Гарен е другия, май го казах. Гарен ще си го взема, защото има доста добри пак. Нали, статистиката му е добра, общо взето. На Фантеон, но това е. Кекарин, също така Бранд ми допада. Лично аз съм играл с него, когато миналата седмица или по-миналата бях познали героите. И лично така Бранд ми фаналко. Не е толкова слаб, магиосник е, но нали, все пак трябва да има магиосници и за близък бой, т.е. атак е. Клона също така не е много слаб, клона е много добър, дификълта му е супер и има много хубава спешилка, клонира се, т.е. нещо е като миньън, пуска да ама да, клонира се, поне съм играл срещу такива хора, които ги имат. Доста са доволни от него. Може да го видим тук билдито. Сега ще го видим тук някои от спешалите, т.е. билдите. Шако. Ще посъбера малко. И да, напада, телепортира се и напада в гръб. Напада в гръб врага си. И това за този клип, казах ви какво ще прави, тази версия сигурно ще снимем един геймплей, първи епизод на League of Legends и ще видя, той ще някъде около 30 минути най-много. В Elnor the Keys може да е в LS, не знам, ще видя. Къде ще е? Спри BS пише аз. И така. Това е, което им да кажа и да се довижда и коментирайте следната.